Днес разговаряме с един от организаторите на протестите в Благоевград, Николай Котанов. Здравейте! Бихте ли се представили на нашите читатели? Казвам се Николай Котанов, родом от Благоевград, живея в Благоевград, работещ човек. Се занимавам с сферата на търговията, с това си изкарвам хляба. Какво ви накара да организирате протеста, първият в социалната мрежа? Факта, че в Благоевград се случват едни неща, които няма да ни доведат до никъде и всеки ден виждаме, че града умира с страшни темпове. Факта, че се увеличават едни цени без обратно да се получава някакво, да се повишава качеството на продукта, заради който се увеличават цените. Факта, че се затварят заводи, закриват се работни места. Всички ние виждаме, че Благоевград от град привидно, който е много добър за живеене, както така е печелил и най-добър град за живеене, в момента сме много зле, ама изключително зле. Защото сме по-зле от Видин по официална информация, може да си направим сами изводите къде отиват нещата. В конкретника, какво на местно ниво не ви харесва? И на местно ниво не ми харесва факта, че ни увеличиха цените на водата първо, без да ни информират защо го правят. Не ми харесва факта, че се затварят два завода. Един е Булгартабак, БТ, които там все още има някакви работници, които изкарват прилични заплати и си харчат парите в нашия град и това се отразява на нашата икономика. Не ми харесва факта, че няма прозрачност относно обществени поръчки и така нататък. Сега тук ще ме оборят от община Благоевград, че ми извадят един тон документи, но няма да ми дадат това, от което аз имам нужда. Аз им го казах и на тях вече. Искам да ми дадат всички фактури, които са заплатени и на каква стойност са съответно, за всички ремонтни дейности, които са извършвани. Живо се интересувам къде са поръчките от площада на Благоевград, защото имам огромни съмнения, че те са разпродадени, откраднати и така нататък. Нищо добро не сме видели от управлението на Благоевград в последните години. Като цяло, аз затова казвам, че всички, които са управлявали до момента, не само Благоевград, а и цялата държава, трябва да бъдат подведени под съдебна отговорност, защото те съсипаха всичко. Благоевград е един от най-добрите градове за живеене в момента е кръгла нула. Няма инвеститори. Никой нищо не прави за този град. И онен пак четех, че кметът ще да прави на черешарниците промишлена зона. Ма ние си имаме промишлена зона. Защо? Нека да докара инвеститорите. Окей, повишават се цените. Съгласен съм, трябва да се повишат цените. Добре, дайте да видим хората да изкарват пари, за да могат да си ги позволят тия неща. Защото всички видяхме от преди 2 дни как заваляха снимките на фактурите за тока. Вашето обяснение за това, защо няма инвеститори в Благоевград? Защото като дойдат инвеститори им искат рекети, искат им под масата едни 10-15% и никой луд няма да го направи това нещо. Това, което казвате, определено всичко е така. Но защо на последните протести имаше толкова малко хора? Може би лошото време, грипната епидемия? Естествено, грипната епидемия, хората се стоят вкъщи и виждаме какви са усложненията от този грип, който върлува в момента, как вече има смъртни случаи от това нещо и хората се притесняват. Нормално е, лошото време също, но в най-скоро време отново ще има протест. Ще продължите ли с тях? Няма да се откажем. Да, със сигурност няма да се откажат, докато не се променят нещата. Кога предвиждате следващия? Следващата седмица най-вероятно ще организираме едно автошествие, но още не съм решил кога точно ще бъде. Пак с разрешение? Аз ще ги уведомя, аз не им искам разрешението. Това е уведомителен процес и аз ги уведомявам за това, което мисля да направя. А социалната мрежа ли ще... Да, ще се разпространи в социалната мрежа отново, да. Добре, какво ще кажете на нашите читатели в заключение? Искам да им кажа да не се притесняват и да дойдат да се изкажат проблемите, които имат. Искам да им кажа, че няма какво наистина да се притесняват. Никой не може да им направи нищо. Тук в България малко трябва да разберат институциите, че не ние работим с тях. Те работят за нас. Така както е кмета, аз не съм длъжен на него. Той ми е длъжен на мен. Всеки един момент, когато аз поискам някаква информация, те трябва да ни я дават, защото техните възнаграждения идват от моите, от вашите и на всички граждани на Благоевград. Нашите пари, които остават тук за данъци и такси и така нататък. И те са длъжни да ни дават тази информация. Това е крайно време да се разбере. Тук администрацията не функционира то. И аз си го задам много пъти въпроса. Аз им го казах един път: хора, вие струвате 600 лева, колкото един компютър и могат да бъдете сменени всички. Защо трябва да се стига до там?
Точно толкова, как са, не знам колко са точно там, поне наполовина могат да бъдат махнати, защото те не работят. Те не са в полза на гражданите. Те ни пречат. За бизнеса да не говорим. Колко е тромава процедурата по откриване на една фирма, да набавиш всички необходими документи, как нещата не се случват, как пускаш някакви сигнали в разни институции, те предупреждават човека, който ще бъде проверяван и нищо не се случва. Защо? Къде отиват нещата? Ако е по този начин, ще стане така. Последният да изгаси лампата и да вземе знамето. Това ли трябва да се случи? Много ви благодаря. И аз.